Те са Роки и Рамбо двамата. Тук не може да са светни още. Това снима като камерата. Да. Ми ако е телевизора. Няма къде да бяга. Не. Не. Аз имам и мамата. Само ни гледаш ли? Вчера ние до обяд няма. Само ни гледаш ли? Да. Ами те от тази работа. Те мога на тъмно там. Глед, глед веднага от там. Глед, глед от тази веднага. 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 Глед, глед от само 500. Само? 500. Защото това е ефтино, той строи 1400. Не, не, не. Това е един разделен. Това е там, че ти гледаш върба с вторица. Да ще имам там кашите. Явате тук на светло. Аз имам преди няколко месеца. Нали? Аз имам еко. Еми маско. Това че от 12-80. Това че... 12 кила. Симона? Монче, виж тази ме. Монке, дай ми тази една. Какво мига тук, бе? Какво мига тук? А? Ууу, каза кукло лимоната. Тя е сигнал. Зализвай тя на другата страна. Що? Е така, направо са. Направо са. Чакам ба. Кой има неска веско? Я кажете, кой има веско? Веселин, кой има нещо? Не, малко. Ааа, по-силно. И аз след ти си играйте долу кътешата. Веселина, ако ви не още път, си бъде да спиш. Оу, леко! Да, направи. Беше нерв, още.